Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Мария Цветкова. Вие гледате предаването Зад фасадата на София. Предаване, което излъчваме всеки понеделник след 21 часа тук от студиото на телевизия СКАТ и си говорим за проблемите на София и на столичани. Тази вечер предаването ще ни бъде под малко по-различен фокус. Днес ще си говорим в навечерието на най-големия, най-българския празник 24 май. Ще си говорим за културно-историческото наследство на София, свързано с светите братия Кирил и Методий. Гост по темата, тук при нас в студиото, в телевизия СКАТ е отец Атанасий. Добър вечер, добре дошли. Христос воскресе, добър вечер на всички зрители на телевизия СКАТ. Воистина воскресе. Нека да започнем от там. Защо трябва да помним делото на светите братия Кирил и Методий? Малко повече информация, исторически данни за тяхното житие и битие, за тяхното велико дело. Делото на светите братя Кирил и Методий е равноапостолно, както казва, са прославени в Църквата Христова, именно защото величието на тяхното дело ще просъществува до края на света. Създадената от тях старобългарска азбука, превода на свещеното писание на Светата Библия и богослужебните книги, превода на богослужението, до което до ден днешен служи православната църква в света, има характер, който опира във вечността. Тяхното дело е вечно. Светите братя Кирил и Методий са извършили мисия равноапостолна, както са прославени в църквата, именно защото са разпространили Словото Божие между всички славянски народи, между всички народи, които имат досег с християнската славянска цивилизация, и за българския народ и за българската църква те са де-факто основатели. Защото славянският език, старобългарският език, който те създават, на когото те създават азбука и писменост, е основата за оцеляването на българския народ и до ден днешен, за неговия духовен, материален и културен напредък и неговата оригиналност. И в наше време, с присъединяването на България в Европейския съюз, българската азбука беше призната като трета азбука, официална за Европейския съюз. До тук стига тяхното дело. Нашия български народ, който е малък народ, със своята писменост славянска, има Божието благословение в своята история да бъде оригинален именно със своята славяно-българска писменост, култура и изкуство. Родени са в Солун. Светите братя Кирил и Методий са родени в Солун, в семейството на високопоставени държавен служител. Техният баща носи името Леон, майка им се казва Мария. Според житията, писани най-вече от свети Климент Охридски и всички светители на църквата, които са управлявали българската църква и които са творили духовно и са писали жития на светите отци, житието на свети Климент, който е техен ученик, който той оставя в памет на свети братя Кирил и Методий, е най-достоверно, да кажем така, за техния происход. Техният баща е високопоставен военен административен служител в град Солун, благородник. Майка им се казва Мария и според църковното предание и според житията тя е славянка, има славянски происход. Или майчиния език на светите братя Кирил и Методий е славянски език, говорен в 9 век в околностите на Солун. Развитието на двамата младежи, свети Константин, по-късно наречен Кирил като монах, и брат му Методий, е детство на едни деца в богато румейско семейство. Те били образовани по всички правила на тогавашния свят.
Методий, Свети Методий е роден 815 година. Свети Кирил философ е роден 827 година. Тяхното семейство е било многолюдно. Но техните родители на всички са дали добро образование. Случва се така, че техният баща Леон, славяните го наричат Лъв, почива в тяхната младост и децата минават в попечителство на техния чичо, теоктист в Константинопол, който по това време е бил велик логотет на източната Римска империя, наричана Византия. Това означава на съвременен език казано министър-председател и регент на малолетния император Михаил III. Свети Кирил е извикан в Константинопол, свети Константин още тогава, да учи в новооснованата магнаурска школа от неговия чичо и от другия регент Кесар Варда. Магнаурската школа за това време е най-високото учебно заведение в света, в което се преподават всички възможни знания по това време и основата на знанията, тогавашната философия. Без съмнение, светите брата Кирил и Методий са възпитани от техните родители във вяра, надежда и любов към Бога и към ближните, познавали добре Светото писание и свещеното предание. Те били искрени християни по възпитание и в дълбочината на сърцата си обичали Господ Исус Христос. И високите знания, които придобили, не попречили, защото те по-късен етап на живота си да се посветят в служба на Бога. Свети Методий останал в Солун и приел воински чин и оглавил като военен управител една от солунските области. Смята се, че това е Серска област. Бил е управител, военачалник в Серес. Свети Кирил философ остава в Константинопол и като преподавател в Магнаурската школа, грижайки се за възпитанието и образованието на децата на най-високопоставените византийски семейства. Неговата даровитост като философ и като дипломат била отчетена от властта и той бил изпращан на държавно отговорни мисии, мисионерско дело за разпространение на Христовата вяра и дипломатически мисии, които били в полза на империята. Така, светите братя Кирил и Методий създават българската азбука и започва тяхната велика мисия. Малко повече да ни разкажете за великоморавската мисия. И ще започнем да си говорим тук в студиото за културно-историческото наследство на София, тъй като предаването ни е посветено на София и има доста исторически паметници, които са свързани с светите братя Кирил и Методий. Учениците на Кирил и Методий, светите седмочисленици, това са свети Кирил, Сава, свети Гора, Методий Стангелари, и техните ученици. Свети Кирил и Методий, техните ученици Сава, Гораст, Ангелари и Наум. И Климент. Това, което можем да кажем, е, че преди Великоморавската мисия светите братя били изпратени на две други мисии от държавната власт. Първата тяхна мисия е Сарацинската мисия, както е известна, в Багдадския халифат, където те били изпратени да защитят Христовата вяра пред халифата, да се опитат така, че да няма повече войни между арабския халифат и източната Римска империя Византия, дори да договорят размяна на пленници. И те били успешни в тази своя мисия, следствие на което били изпратени на повторна друга мисия, проведена през 860 година, така наречената Хазарска мисия на светите братя. Тази мисия те имали за цел дипломатически отношения между Хазарския хаганат, но най-вече е едно мисионерско дело в полза на Христовата църква, защото Христовата вяра да бъде допусната
и утвърдена в Хазарския Хаганат и да бъде призната там. Към тази мисия има отношение и прибиваването в Херсон на светите братя Кирил и Методий, където свети Кирил открил там мощите на един почитан от всички християни по света светец, а именно свети Климент Римски. Там той открил неговите свети мощи, които в последствие занесъл и в Рим. Свети Климент Римски, преди да бъде избран за епископ и папа на Рим, е бил епископ и на нашия град, тогавашната древна Сердика, впоследствие е бил избран и за римски папа и е пострадал мъченически в Херсон. Откриването на неговите свети мощи има огромно значение за християнската култура и за поклонението, което впоследствие се отдава в Римската църква и в целия западен свят на свети Климент Римски. Тази мисия приключва много успешно и светите братя Кирил и Методий поемат една трета мисия, която мисия вече е пряко свързана с създаването на старобългарската азбука. Княз Ростислав, князът на Велико Моравия в това време, имал за цел да утвърди славянството в своята страна, имал нужда от една писменост, която да доведе до превод на свещеното писание на славянски език и по този начин Великоморавското княжество да се отърси от влиянието на немското и латинско духовенство и да има възможност Великоморавският народ тогава за собствена книжовност и култура. Тази мисия на светите братя им била възложена не случайно, именно чрез създаването на славянската, на старобългарската азбука. Те създали тази азбука въз основа на техния матерен език, привели я във възможност така, че да бъде ползвана от славяните, привели свещеното писание на Стария и Новия Завет и богослужебна литература на новосъздадената от тя славянска азбука. Българската азбука. Старобългарска азбука. В основата, защото именно тя се създава езици, в... Да? Де-факто, матерният език е езика на солунските славяни, които е ясно, че са българи в това време. И азбуката, която създават, има за цел именно да даде независимост на Великоморавското княжество от влиянието на немско-латинското духовенство. Едва ли светите братя Кирил и Методий са предполагали какво огромно историческо значение ще има тяхното дело и че няма да бъде свързано само с Великоморавия, защото те създават тази азбука, следва тяхната мисия 863 година в Великоморавия, където създават Великоморавската славянска църква и налагат богослужение на славянския език. Следва остра опозиция от страна на латино-немското духовенство в Великоморавия, което довежда до пътуване на светите братя до Рим, където те биват радушно приети и създадената от тях старобългарска азбука бива осветена, така да кажем, и благословена от Римската църква, от римския папа в базиликата Санта Мария Маджоре в Рим. Именно с признанието на тази азбука, старобългарска, за всички народи, говорещи славянски език по това време и най-вече за тогавашната българска държава има огромно значение, защото писмеността била благословена и осветена и от западната, и от източната църква. Тоест, тази азбука вече може да се ползва за богослужение. Постоянно богослужение. И именно за това е имало остра опозиция тази азбука да не съществува, да не се налага като богослужебен език. Именно в Рим тя е наложена като богослужебен език за славяно говорящите
народи. И основният народ в това време, който имал своята велика държава, българския народ и средновековната българска държава. Не случайно, когато тяхното дело е преследвано и техните ученици са били преследвани в Великоморавия, защото свети Константин, философ, приема монашество малко преди своя земен край в Рим и почива в град Рим. Неговия брат Методий е назначен за епископ на Панония, където с учениците служи на славянски език, просвещава за душеспасение хората именно на славянски език и със славянско богослужение. На старобългарски, нека да казваме. Да. И когато те били преследвани жестоко, идва кончерта на свети Методи 1873 година в Великоморавия. Делото на светите брата е преследвано много жестоко. Техните ученици били гонени като еретици, осъдени. И тогава какво става? Тяхните ученици се връщат именно в мястото, откъдето тръгват. Балканския полуостров и именно старобългарската държава. Не случайно свети княз Борис, покръстителът на българския народ, явно е наблюдавал тяхното дело. Бива много добре осведомен за какво става дума. Бива наясно и с решенията, взети в Рим, че тази облука е благословена и обявена за богослужебен език. И така да кажем, не само се възползва. Той приема учениците на свети Кирил и Методий, свети Климент Охридски, Сава, Гораст, Ангелари и Лаум, дава им убежище и ги поставя като първосветители на новосъздадената българска църква, в която те полека-лека поставят старобългарски език като богослужебен език, така че българският народ да разбира Словото Божие, да го възприема в сърцата си и да приема благословението именно на собствения си език. Величието на свети цар Борис Михаил и неговото дело не е само покръстването на българския народ, а именно приемането на учениците на светите брати Кирил и Методий, спасяването на старобългарската азбука, нейното налагане като основен богослужебен език на старобългарската държава, а и оттам на всички славянски народи. Става дума за огромно културно и духовно наследство, което Бог е дал да дойде при нас чрез благословение. Благословение, защото ние вярваме в Божият промисъл, християните. Свети Кирил и Методий и техните ученици са специални съсъди на Божията благодат и тяхната благодатна дейност чрез създаването на старобългарската азбука има, както казах в началото, във вечността отива. Защото ние приемаме Словото Божие именно на създадената от тях азбука, благославяме и освещаваме, говорим и общуваме чрез нея. И не само българския народ, знаем това, над 4-500 милиона души в света отдават благослава, първослава на Бога и използват тази азбука като основна писменост, на която се твори велика култура, наука и изкуство. И именно за това делото, да кажем вкратце и да приключим, е отива в вечността, защото тази азбука наистина ще съществува като основен богослужебен език и основен език за култура, наука, изкуство и общуване на славянските народи.
Толкова интересно разказвате, отец Атанасий, че не смея да ви прекъсна. Толкова интересно така, и увлекателно, важно за житието, битието и за великото дело на светите братя Кирил и Методий, на нашите първоучители, равноапостоли. Нека да преминем сега към културно-историческото наследство на София, което е свързано с делото на светите братя Кирил и Методий. По-скоро е свързано с тяхното име, свързано е с техните ученици. Днес заснехме с колегата оператор тук от в София, заснехме светите седмочисленици, храм-паметника Свети седмочисленици. Да. Нека да видим, колеги, покритието. Изключително впечатляваща църква, изключително впечатляващ храм, който се намира в центъра на София, в градинката на граф Игнатиев. Всички софиянци и може би и гостите на столицата добре познават и са виждали този храм. Какво е интересното, свързано с този храм? Той е паметник на културата. Има много интересна история. Храма Свети Седмочисленици е една от най-хубавите храмове в София. Той е построен на мястото, т.е. основната сграда на храма, върху една огромна във времето джамия, наричана Черната джамия. Защото пред самия купол на сегашния храм Свети Седмочисленици имало две минарета, изработени от черен гранит догоре и може би една от най-красивите джамии в София. За съжаление, през османското владичество, при освобождаването на София от османско владичество, от турско робство, се случва така, че синята джамия, черната джамия е била разрушена, като минаретата са били паднали отпреди това и биват абсолютно разрушени. Сградата бива използвана като затвор. По време на руско-турската освободителна война е била склад за оръжие, след което била използвана като един малък централен затвор. В тази сграда е бил затворен и големия български държавник Петко Каравелов, когато е бил свален от власт, и други дейци. Ето пише български епископ Свети Климент Охридски на български език. Български, да. 893 година. Изключително интересни нещата стоят така, че да, сградата веднага след като Петко Каравелов бил освободен от този затвор и в последствие по инициатива на фамилията Каравелови и на много граждани на София, било решено тя да бъде превърната в християнски храм, посетен на светите седмочисленици. Ето ги светите седмочисленици. Да. Това светите е една икона, Кирил и Методий, която се намира в центъра на храма. Виждаме свети Кирил и Методий, техните ученици, Климент, Горазд, Ангеларий, Сава, Наум. Ето свети, княз Борис. Свети цар Борис, да. Интересното е в това, че храма има много, да кажем, изключителна акустика първо, като строителство. Затова е било решено да бъде превърнат в християнски храм и Петко Каравелов и фамилията Каравелов са основни ктитори на този храм и голяма част от софийската общественост и интелигенция. С голямо желание е бил преустроен. Костурски ни прави впечатление, извинявайте, да, че ви прекъсвам. Битулски. Това са светци. Габровски. Онуфри и Габровски. Ще ви разкажа. Обърнат е в християнски храм, осветен е като християнски храм. Петко Каравелов е погребан дори зад алтарната апсида на светите седмочисленици. От благодарност за това, че е ктитор и че е човекът, който е инициатор за създаването на храма Свети Седмочисленици. Не случайно българската интелигенция в края на 19 век решава храма да носи името на Светите Седмочисленици. Именно като покровители на българския народ и на българската църква. Като създатели
на нашата азбука, славено-българска, на тях да бъде отдадена почет по този начин, защото те са и наши основни небесни покровители. На светите братя Кирил и Методий, Сава, Горазд, Ангеларий, Климент и Наум. По този начин българското, новоосвободеното българско общество изразява и показва своята готовност, защото нашата славено-българска култура и азбука да бъдат почетени именно чрез този храм, храм-паметник. Да бъде отдадено значимото поклонение на светите седмочисленици, да бъдат изпросвани техните молитви именно в сърцето на София, в храм, който е посетен на тях и показва решимостта на българската интелигенция и на българската църква и на българското общество в това време, тяхното дело да бъде оставено и поставено като основно патронно за новосъздадената българска държава, защото те са нашата гордост, нашата чест, нашите застъпници пред Бога. И създателите на българската азбука. Славяно-българската азбука. Това, което се видя на входа, много интересно. Там е написана историята на храма Свети Седмочисленици, осветен на 27 юли 1903 година. Има цитати от народния поет Иван Вазов. Изключително впечатляваща църква е това, изключително впечатляващ храм. И любима на много софиянци от тогава до наши дни. И аз съм имал щастието да бъда като млад свещеник някога стажант в храма Свети Седмочисленици. Видяхме частици от мощите на Свети Горазд и Свети Харалампи вътре в храма. Светите мощи, светиите се излагат за поклонение в християнските храмове от най-древни времена. Част от техните тела. Божие благословение и голяма Божия милост е именно това, че ние имаме част от мощите на Свети Горазд и е нормално те да се съхраняват в храма Свети Седмочисленици, където той е почетен, защото хората да просят пред тези свети мощи Божията милост и Божията закрила по молитвите на Светите Седмочисленици да бъдат запазвани и избавени от всяко зло. Мощи на Свети Кирил Климент Охридски в България също има на доста места. Много храмове са основавани с мощи на Свети Климент Охридски. Видяхме картини, които са така иконописи на стените на храма. Стенописите на храма. Стенописите на те храма, са нови сравнително, правени с 70-те години. Но са много интересни. Те разказват историята на създаването на азбуката и разпространяването, мисията, посрещането. Видяхме картини от посрещането на светите братя Кирил и Методий в Венеция. Свети Климент Охридски създава школата в Охрид през 895 година. Именно стенописите на храма са замислени, а затова ви казвам, те са 70-те години на 20 век. Сравнително скоро. Скоро. Са изработени от преподавателите и студентите на Художествената академия в София. Върху тях е проявено голямо старание и иконографската композиция наистина е замислена да разказва делото на светите братя и техните ученици за създаването на азбуката, за нейното разпространение. Споменати са, т.е. изографисани на стените са не само светите седмочисленици и тяхните духовни наследници, иерархи и велики светци на българската църква, българския народ, които де-факто са техните духовни наследници. Заедно с всички нас. Защото всички вече иерархи, учители, архиереи и духовници на България, след братята Кирил и Методий, светите братя Кирил и Методий и техните ученици, ние сме всичките тяхни наследници. И онези от нас, които са просяли със святост и са утвърждавали Словото Божие на широко в славянския свят и в България, са признати като първосветители. Такива са свети патриарх Евтимий, свети Киприан, Киевски дори,
Такива са и учениците, които са наследили своите братя Кирил и Методий в Плиска, старобългарските, творците на старобългарската литература. Те също са изографисани на стенописите на храма Свети Седмочисленици, като наследници на светите братя и техните ученици. Едва ли има софиянец, който да не е ходил и да не е посещавал църквата Свети Седмочисленици, но съветвам и родители да заведат децата си. Предполагам, че от училище ги водят, но да разгледат и да им разкажат. Да има кой да им разкаже и по тези стенописи наистина... Които са буквално учебник за делото на светите братя и техните ученици, да. За великото дело на светите братя. Друга една църква в София, Свети Кирил и Методий, която днес посетихме, тя също носи името на българските първоучители, създатели на българската азбука. Да видим покритие, колеги. Какво ще ни разкажете за тази църква? Намира се до женския пазар. Храма Свети Кирил и Методий е един от величествените храма в София. Той е построен през 1897 година на това место по инициатива на благочестиви християни, но не и само, а именно и научени от България и от Русия дори, защото има ктиторство при строежа на този храм. Има участие и на ктитори от другата голяма славянска страна, именно тогавашната Руска империя. Поради тая причина храма има и тия големи размери и подовата му настилка е много специално добре изработена. Иконостаса на храма също говорят за едно широко строителство, където не са пестени сили и средства, както и в Свети Седмочисленици, защото храма да придобие този благолепен вид и до ден днешен, да благоукрасява София и да прославя делото на светите братя Кирил и Методий. Всъщност, в тези години, когато е строен и този храм, Свети Кирил и Методий в София, построени са и в България много храмове, които носят името на Свети Кирил и Методий. Почти всички следосвобожденски големи катедрални храмове по българските земи носят името на светите братя Кирил и Методий. Естествено, че град София, като столица, не би могло да няма голям и величествен храм в чест на Свети Кирил и Методий. Може би знаете, когато е строена патриаршската катедрала Свети Александър Невски, имало е двоумление дали тя да носи името, леко двоумление за това време, на Свети Кирил и Методий, на светите брати Кирил и Методий, или да носи името на светия благоверен княз Александър Невски, покровител, духовен покровител на руския император, на освободител Александър II. Естествено, че когато е взето решението за свети Александър Невски, той е бил наречен именно на великия княз и светител на Русия Александър Невски. Но по време на Първата световна война, когато България воюва срещу Русия, за съжаление, името на катедралния храм е било променено на свети Кирил и Методий. При положение, че той още не е бил осветен и построен. Тоест, имало е, да кажем, огромно тежнение сред българската интелигенция или част от нея, защото основният храм на България и на София, като град, катедралният храм на нашата страна, да носи името именно на светите братя Кирил и Методий. Това естествено не се е случило от благодарност към царя освободител, но съвсем логично е било, че при такова двоумление в София е бил построен в тогавашната най-богата част на града, където сега е женския пазар, храма Свети Кирил и Методий, за прослава на тяхното дело и за утвърждаване на духовността, която те са ни дали. Кои са другите църкви, храмове, културни паметници, които са свързани с името на светите братя Кирил и Методий на техните ученици? Народната библиотека, която е наречена на имената на свети брати Кирил и Методий, Софийския университет Свети Климент Охридски, на тях на ученик Свети Климент, патрон на българската духовна наука, параклиса на Богословския факултет,
който, на Софийския университет, който също носи името Свети Климент Охридски. В София има улица, много дълга, известна на всички Свети Кирил и Методий. Изобщо много са от първостепенно значение сградите, храмовете и местата, които са посетени на Свети Кирил и Методий и на тяхните ученици. Огромна е благодарността, която българският народ изпитва към тяхното дело. Това е нашата национална гордост като народ, нашето самочувствие като нация и на Българската православна църква, естествено, основни патрони. И е съвсем нормално, че основните наши храмове, основния университет, основната национална библиотека носят техните имена. Като казахте Националната библиотека, ние подготвихме един материал именно за Националната библиотека Свети и Свети Кирил и Методий, която е построена 1878 година. Нейната история ни разказва Александър Мошев, който е архивист в Българския исторически архив към Националната библиотека. Изключително интересен разговор. Той ни разказа кои са първите директори, кои са така културните дейци, които са свързани с библиотеката. Едно изключително богатство, с което разполага нашата столица София, Националната библиотека. Интересни факти за паметника, но нека да видим интервюто с Александър Мошев. Националната библиотека Свети и Свети Кирил и Методий има много дълга и богата история. Тя е едно от най-старите културни и научни учреждения на България. Основана е непосредствено след освобождението през ноември 1878 година по инициатива на тогавашният столичен губернатор Пьотър Алабин и нашият историк Марин Дринов. Като първоначално се помещава в бившата Бююк джамия. Днес там се намира археологическия институт с музей камбан. Впоследствие сменя на няколко пъти сградите си, като от 1953 година се помещава в настоящата си сграда. Разбира се, през годините са сменили много директори, множество най-различни така, промени и събития са се случвали, но тя неизменно си остава един от стожерите на българската култура и духовност. Националната библиотека разполага както с старобългарски ръкописи, с множество документи от по-късни епохи, разполага с множество книги, посветени на делото на светите братя, така че може да се каже, че културно-историческото наследство и книжовното наследство на братята Кирил и Методий наистина е много богато представено в фондовете на Националната библиотека. Интересен факт е, че в фондовете на Националната библиотека се съхранява един от най-старите ръкописи с кирилска писменост, така наречения Енински апостол. Това са няколко фрагмента с кирилско писмо, датирани от края на 10 и началото на 11 век, което ги прави не само за България, но и изобщо за света, едни от най-древните образци на кирилската писменост. Освен, че те са нашите първоучители, така да се каже, основоположниците на нашата писменост, култура, на нашата, ако щете, на нашето християнско самосъзнание, не е зле да се помни, че през 1979 година папа Йоан Павел II ги обяви за съпокровители на Европа заедно с свети Бенедикт Нурсийски, така че техните фигури са едни от най-крупните въобще в европейската културна история. Доколкото ми е известно, след преименуването на Народната библиотека с името Свети Свети Кирил и Методий през 1963 година е обявен и конкурс за паметник на светите братя, който е спечелен от скулптора Владимир Гиновски.
И тази скулптура е поставена в градинката през 1972 година. Такава информация имам, че фигурите на братята са високи 4 метра и 20 сантиметра и, колкото ми е известно, копия от тази скулптура има в руския град Мурманск. Националната ни библиотека е една уникална съкровищница и на знания, и на културни ценности, и наистина би трябвало тя да заема едно от централните места в нашия културен и научен живот, а и в съзнанието на по-широки кръгове от нашите граждани, защото наистина тук е средището на Кирило-Методиевското дело и на Кирило-Методиевската писменост, от която проистича и цялата наша култура и наука. Така че има какво и ние да направим още за популяризацията на това изключително наследство, което се съхранява тук. И разбира се, и от страна и на медиите, и въобще на цялото наше общество би трябвало да се проявява, според мен, и по-голям интерес, и по-голямо разбиране към проблемите и настоящето на Националната библиотека. Моето пожелание е да не се сещаме само така празнично около датите, както 11 май, който е днес църковния празник на светите братия, и 24 май, който е обявен за празник на старобългарската и на славянската писменост и култура, за делото на светите братия и въобще за нашата писменост и духовност. Не е малък факт на нашия принос изобщо в европейската и славянската култура, това, че ние сме първоизвора на славянската писменост, която днес се ползва от милиони хора по света, не може да не бъде повод и за заслужена гордост, и за наша равносметка. В крайна сметка нашата култура не е с периферно значение и с периферно място в европейската култура. Тя е една от основополагащите европейски култури и затова имаме право основателно да я честваме. За библиотеката може много да се разказва. Интересно е, че сред нейните директори, сред дейците на библиотечното дело, които са работили тук, наистина личат изключително интересни фигури. Разбира се, една от най-крупните и най-забележимите фигури, това е фигурата на Пенчо Славейков, който е директор тук в продължение на 2 години, в началото на 20 век. Но не само със своята административна дейност е запомнен той, и с своята изключителна инициативност по отношение на развитието на библиотеката като културен и научен институт. Разбира се, тук са цяла една поредица от директори, като почнем от първите, от Георги Кирков, и стигнем през Костадинка Калайджиева, оставила много трайна диря в историята на библиотеката. Орлин Василев. Интересен факт е, например, че Трайчо Костов за кратко време е директор на Народната библиотека. До днешен това са едни много интересни и забележителни фигури в нашата културна история. Така че не е маловажно да се знае и биографията и историята на самите директори, на които са сядали в креслото на Пенчо Славейков, както може да се изразим. Губернатора на София, по времето на който е инициирана и е даден тласък на идеята за създаването на Народната библиотека, той съвместно с вице-губернатора по това време, историка професор Марин Дринов, са главните двигатели на тази идея, и заедно с учителя Михаил Боботинов фактически създават и полагат основите на Народната библиотека, и всъщност те избират и първия официално назначен директор на Народната библиотека, Георги Яковлев Кирков, който в продължение на 2 години изпълнява тази длъжност. Георги Кирков, първия директор на библиотеката, е и
Първият биограф на Васил Левски, неговата книга за биографията на Левски, излиза още през 1882 година. Следващия портрет е на професор Константин Иречек, чешки историк и български просветен деец, който освен министър на народното просвещение на България и герой на Алеко Константинов, е и директор на Народната библиотека за един кратък период. Тук сме пред портрета на Стилиян Чилингиров, общественик, политик, културен и просветен деец, който има и големи заслуги за развитието на Народната библиотека. Като нейн директор след Първата световна война, той съдейства за набавянето на изключително ценни нови постъпления в нейния фонд и, между другото, по негово време е доставен и екземпляр от книгата на Мавро Урбини «Царството на славяните», както и много други ценни постъпления. Може да се каже, че Стилиян Чилингиров е един от директорите с изключителен принос в развитието на библиотеката като институция. Тодор Боров е един от хората с много значим принос за развитието на Народната библиотека. Директор на библиотеката в един от най-трудните периоди, непосредствено след Втората световна война. Той е и председател на строителния комитет по изграждането на настоящата сграда и може да се каже, че той има сериозни заслуги за това днес Народната библиотека да се помещава в настоящото си здание. Разбира се, неговите заслуги не се изчерпват само с това. Той е един от основоположниците на библиографската наука в България и изобщо учен и общественик с много значими заслуги за библиотечното дело в България. Това беше интервюто с Александър Мошев, което направихме днес с колегата Стефан Чанев. Отец Атанасий, като че ли не си ценим достатъчно културно-историческите паметници, които имаме в София, въобще в България. Тук конкретно говорихме за Националната библиотека, която трябва да заема така централно място в нашия културен живот. Като че ли не се знаят много тези неща. Наистина интересни факти, които ни разказа господин Мошев. Много е важно младите хора, подрастващите поколения, хората, които в момента учат, да учат повече за нашето културно-историческо наследство и в частност за големите паметници, посетени на Свети братя Кирил и Методий и тяхните ученици в София, да бъдат възпитавани в любов най-вече към ближните, към нашия град и към нашата история. Любов към нашата история като народ, като църква. И ако тази любов има в сърцата и в душите на подрастващите поколения, сигурен съм, че в бъдеще и на нашите паметници, като Народната библиотека, като храм паметника Александър Невски, като храм Свети Кирил и Методий, ще бъде отдавана много по-голяма грижа. Именно защото грижата за нашето наследство идва от нашето съзнание, за нашата история и за нашата култура. Колеги, моля да изпишете телефоните за връзка в студиото, за да чуем някои от вашите мнения или въпроси. Така, ние трябва да сме изключително горди за приносът за европейската култура, който имат светите братя Кирил и Методий, българските първоучители, създателите на българската писменност и култура, равноапостолите. В църковната песен Трупар се казва, похвалния химн на светите братя Кирил и Методий, той много прилича на трупара на светите апостоли Петър и Павел и като текстово съдържание. По този начин църквата като общество още в древност ги е възпяла. Вие, които сте равни на апостолите, на светите апостоли Петър и Павел и другите свети апостоли, именно светите братя Кирил и Методий са приравнени по заслуги на светите апостоли Христовите ученици. По-голямо признание от това не би могла да им въздаде църквата и обществото. На светите апостоли Петър и Павел се казва, че са научили вселената на християнската вяра, на Христовото слово, а за светите братя се пее и на всички славянски страни учители. Това е възхвалата
в тяхната похвална песен, която се изпълнява в богослужението. Приравнени на светите апостоли и на всички славянски страни учители. И не случайно и в последните десетилетия Западната църква, Католическата църква и католическото общество признаха тяхното дело, като ги обявиха и за съпокровители на Европа и на европейското културно наследство. Видяхме в кадрите, точно срещу църквата Свети Седмочисленици се намира 6-то основно училище граф Игнатиев и видяхме един много хубав голям портрет на светите братия, украсен с звенец. Кирил Методий, да. В чест на Кирил Методий, на празника, само след два дни, 24 май, празника на българската писменост и култура, който очакваме с нетърпение и с гордост. Трябва да се поддържа огъня на така, на знанието да. И на тази гордост, която трябва да изпитваме като българи. Без съмнение, това е най-българският празник, празника на нашата култура, на нашата писменост, на нашата духовност. 24 май. 11 май в момента църквата чества паметта на светите братя Кирил и Методий. Но по стар стил това е 24 май. От 1863 година тяхната памет се чества с народни тържества, които са започнали за първи път в град Пловдив, като масово мероприятие, като богослужение, след което манифестация по улиците на града с носене на иконата на светите братя Кирил и Методий. Тази традиция се разпространила в цялата страна още 15-20 години преди освобождението на България от турско робство. Обхванала е всички села и градове в България. И традицията на празното честване, чрез литийно шествие сега, както казват манифестация, носенето на тяхната икона по улиците на града, за който и град да става дума, и поклонението пред нея, и шествието, което върви след нея, така наречената манифестация, се е наложила като една много българска наистина традиция, традиция, която и до ден днешен радва и учениците, и учителите, и родителите, и всички хора в България и наистина е уникална. На 27 юли пък се честват светите седмочисленици. Като общ празник, да. Като общ празник. Като общ празник на 27 юли се почитат светите седмочисленици. Но делото на светите братя Кирил и Методий, българския народ му въздава слава именно чрез тези масови манифестации, в които участват всички хора със съзнание за тяхното дело. Да, много голямо събитие през ноември месец се стоя в София. Посрещането на мощите на свети Климент Охридски. Ние направихме тук предаване също по тази тема. Това също беше едно изключително събитие. На почет и благословение върху българската земя от мощите на свети Климент Охридски. Мощите на свети Климент Охридски, части от тях наистина има в България, на няколко места, които се съхраняват и се изнасят за поклонение на празниците на светите братя Кирил и Методий, на свети Климент Охридски, на светите седмочисленици. Много хора се молят пред тези свети мощи и получават Божията милост и Божието благословение, наистина. Мощите на и всъщност гроба на свети Константин Кирил Философ се намира в църквата Сан Клементе в Рим. Клименте в Рим. Аз така имах щастието да бъда в тази църква и на гроба на свети Константин Кирил Философ. Да. Мощите на свети Методий къде се съхраняват? Полага се, че те са погребани. Свети Методий е погребан в Велеград, столицата на тогавашна Великоморавия и неговото тяло е там, до катедралата. Така е църковното предание. Но нямаме за него със сигурност открити свети мощи. Докато за свети Кирил, Константин Кирил Философ е бил погребан на много специално место, нали, като свещеник ще ви кажа, че базиликата Сан Клементе, преди това се е наричала храм Свети апостол Петър и Павел. Т.е. основният храм на град Рим и на Западната църква, каквото в момента е Ватиканския храм, който носи също името на Свети апостоли Петър и Павел. Това е бил основният и най-голям и почитан храм в Рим. Там е служил
първосвещеника на Рим, папата, по това време. И когато свети Кирил донася мощите на свети Климент, папа римски, храма е преименуван в последствие на свети Климент римски, Сан Клементе, както го знаем сега. И с чест свети Кирил Константин философ е бил погребан именно в този храм и именно в десния кораб, най-близо до светия алтар, се намира неговия гроб, където той бил положен. Именно защото делото му било признато като историческо важно и неговото първосветителско служение било оценено още приживе, когато е бил жив. И неговия гроб не случайно се намира на това свято за всички християни място. Само след два дни, на 24 май, ние посрещаме този голям празник. В заключение, какво трябва да остане и какво трябва да знаят така подрастващите, учениците? Това е един изключителен голям български празник, който е посветен на делото на светите братя Кирил и Методий, за което си говорихме през изминали един час с вас, отец Атанасий. Какво трябва да помним всички? Да помним първо, че светите братя Кирил и Методий и техните ученици, светите, са небесни покровители на българския народ. Защото именно чрез българския народ и чрез българската църква тяхното дело е било съхранено и разпространено в света. Те са наши небесни покровители, наша гордост и чест като народ, като нация и тези, които са ни дали нашето духовно културно наследство, чрез които ние сме дали, както казва поета, нещо на света. Много на света сме дали именно чрез делото на светите братя Кирил и Методий и техните ученици. И всички българи имаме основанието да се гордеем благородно и смирено за това, че Бог е благословил именно върху нашия български народ това благословение на старобългарската славянска азбука, чрез което ние да помагаме да дадем духовна култура на много славянски народи по света. Много ви благодаря, отец Атанасий, за това ваше участие, за хубавите думи. И аз благодаря. Аз съм Мария Цветкова и в навечерието на 24 май ви пожелавам да бъдете горди българи, да почитате делото на светите братя Кирил и Методий и на техните учители Горазд, Ангеларий, Сава, Наум и да не забравяме Климент Охридски. С вас ще се видим следващия понеделник след 21 часа. Приятна вечер с нашата програма.